Гълъбицата и мравката. В един летен ден вървяла мравка, която дълго време търсила да открие вода. Вървяла доста, обикаляла, но никъде не откривала, докато в далечината забелязала чисто поточе. Нямало как да стигне до водата, освен ако не мине по стеблото на една провиснала листа тревичка. Качила се мравката по стеблото, но за нещастие се подсхлъзнала и паднала право във водата. Плискала с малките си крачета в опит да се задържи и да не се отдави във водата. Над нея в този момент прелетяла красива бяла гълъбица. Забелязала, че малката мравка се опитва да се задържи над водата и да не се отдави. „Хей, мравке, не се тревожи!“ казала гълъбицата, успокоявайки мравката. „Сега ще те спася, само почакай!“ Огледала се бързо в тревите и забелязала храст с големи листа. Спуснала се и отскубнала с човката си едно от листата и бързо го пуснала във водата до мравката в беда. Малкото насекомо плувало едва, но успяло да стигне до листото и да се качи в него. Спускащото се течение я отвело до брега. Слязла мъничката мравка от листото и се спряла под жаркото слънце, за да се изсуши от водата. Наблизо минавал ловец, който замахвал със своята мрежа нависоко. Съгледала се мравката и какво да види? Ловецът се опитвал да улови гълъбицата. След няколко опита успял да я улови в мрежата си. Мравката се затичала и захапала силно ловеца по гърка, а ловеца от болка изпуснал мрежата. От нея пък излетяла нагоре в синьото небе красивата гълъбица. Когато ловецът вече го нямало и опасността преминала, гълъбицата се върнала при мравката и казала: „Благодаря ти, мравке, да ти ми спаси живота!“ „Ах, нима ти забрави, че ти спаси моя живот. Сега аз ти отвръщам за стореното добро, което направи за мен и спаси мен от водата.“ Мили деца, не забравяйте, че винаги доброто, което направим, все някога ще ни се върне. А сега ви пожелавам да имате спокоен сън.